Здравейте, приятели! Това е канала Пътя към 1 милион. Аз съм Стефан и вие знаете, че се опитвам всеки месец да ви държа up-to-date или така опреснени с това какво се случва с моето портфолио. Сега е месец септември, този месец, както знаем, е любимия на всички ученици и учители. Затова днешната тема на видеото ще бъде една малко по-образователна, но преди това ще разгледаме как се представя моето портфолио. Преди да продължим напред, не забравяйте за сайта InvestorGaps. В него може да следите вашите инвестиции как се движат. Знаете, това е приложение, което пуснах за вас, в което чрез графичен вид се показват основните за мен метрики, които считам, че са важни. Обяснявал съм ги в видеята. Revenue, EBITDA. Приложението е абсолютно безплатно и тук може да следите финансовите отчети на вашите инвестиции. Влезте и го използвайте. Също така имаме Discord канал, линк може да намерите долу в описанието. Малка общност, от време на време стават интересни дискусии. Заповядайте в Discord сървъра, той е абсолютно безплатен. Може да научите нещо интересно или ако искате да споделите ваш опит или знание, със сигурност там има хора, които да ви слушат. А сега към видеото. И преди да преминем към темата на днешния епизод, който, както споменах, е по-образователна, нека да разгледаме моето портфолио. Моето портфолио от началото на годината е почти 10%, S&P е на 20%. Все пак трябва да имаме някакъв бенчмарк измерител с това как се представя нашето портфолио. Далеч назад сме от индекса, но като цяло, overall, аз съм доволен от началото на годината. Остават още няколко месеца до края на годината. Ще видим дали ще надминем 10%. Имам тук заделен кеш. Както знаете, последните 2 месеца не съм инвестирал. Реално стратегията ми е да изчакам изборите и да видя какво ще се случи след тях. Нали, кой ще е победител и на къде ще тръгнат пазарите. Но дивидендите продължават да се трупат. Ето и позициите на моето портфолио. Тук може да си ги разгледате, да паузирате видеото ако искате. Apple, Baba, Church & Dwight. Доста добре всички се представят. Jebil малко възвърнаха, бяха на около $100. Реално това е една от позициите, която добавих в началото на годината и която реално не оцених правилно. И това е риска да си инвеститор, когато не си сметнал съответно, когато не си претеглил рисковете, искам да кажа. Но затова пък всички останали позиции, които добавях тази година и на които осреднявах цената, се представят добре. Salesforce, единствената компания, която за момента ми е на минус, смятам, че до края на годината ще излезе също на плюс и може да видите всички останали позиции, че са ми на плюс. Аз съм доста доволен от тях. Знаете, в други епизоди съм разказвал за стратегията и в следващите епизоди също ще я повторя. А сега да преминем към темата на днешното видео, а тя е именно PE ratio-то, как го четем, какво разбираме от него, какво ни говори то и, ако желаете, останете до края на видеото. Днес ще научим какво е PE коефициента. Нещо, което звучи сложно, но всъщност не е толкова страшно. Ще го разберем заедно по забавен и лесен начин, а накрая ще знаете какво означава и защо е важен. Така, да започнем с какво е PE коефициентът. PE коефициентът е нещо, което инвеститорите използват, за да разберат колко една компания печели спрямо цената на нейните акции. Той ни показва колко хора са готови да платят за 1 лев печалба на дадена компания. И ето как може да си го представим. Представете си, че имаме едно малко магазинче. Вие продавате, да кажем, лимонада и печелите пари. Сега някой иска да купи дял от вашето магазинче, защото вижда потенциал във вас. Евентуалният купувач би ви попитал: колко пари ще спечеля, ако купя дял от твоето магазинче? Точно това прави PE коефициента. Помага на хората да разберат колко струва една компания на базата на това колко печели. А ето и как се изчислява PE коефициента. Коефициента се изчислява много лесно. Взимаме цената на акция и я разделяме на печалбата за акция. Или ето е формулата тук на вашия екран. PE е равно на цена на акция делено на печалба на акция. Ето ви един по-простичък пример. Да кажем, че акциите на нашото магазинче струват 10 лева, а за всяка акция вие печелите 1 лев. Изчислението е лесно. 10 върху 1, PE коефициента ви е равен на 10. Това означава, че хората са платили 10 лева за всеки лев, който печели вашето магазинче. Ето това е важно да разберем, че реално хората биха платили на вас 10 лева за всеки един спечелен лев, който вие печелите. И сега, какво ни казва този коефициент? PE коефициента може да ни помогне да разберем няколко неща. Ако PE-то е високо, например 25 и нагоре, това означава, че хората са готови да платят много за печалбата на компанията. Това може да е защото вярват, че компанията ще печели много повече в бъдеще. Забележете, при висок PE, реално инвеститорите смятат, че компанията ви би
вървява много добре за в бъдеще. Ако PE-то е нисък, например 10 или по-малко, това може да означава, че компанията не се очаква да расте толкова бързо или че инвеститорите не са много оптимистични за бъдещето й. Сега, един пример от реалния живот. Да вземем две компании, които аз съм говорил за тях, Apple и Tesla. Apple е добре утвърдена компания, която печели стабилни пари всяка година, знаете за техните продукти, докато Tesla, в сравнение с Apple, е доста по-нова компания и хората очакват тя да расте бързо. Ако погледнем PE коефициентите на тези компании, ще видим, че Tesla има по-високо PE коефициент от Apple, защото хората са готови да платят повече за бъдещите печалби на Tesla. Защо е полезно да знаем какво е PE коефициента? Ако искаш да инвестираш в някоя компания, PE коефициента ще ти помогне да разбереш дали тя е скъпа или ефтина, в сравнение с това, което печели. Не е нужно да си експерт по математика, за да разбереш това. Важното е да знаеш как да използваш тези числа. Ето друг пример. Представи си, че имаш две колички, които искаш да продадеш. Първата количка струва 10 лева и печалбата е 1 лев за месец, т.е. PE-то е 10. Втората количка струва 20 лева, но печели само 50 стотинки на месец. Т.е. прилагайки формулата, PE-то е 40. Коя е по-добра сделка? Първата количка има по-нисък PE, което я прави по-привлекателна, защото получаваш повече печалба за по-малко пари. И сега накрая в заключение може да вмъкнем, че PE коефициента е просто начин да разберем колко хора са готови да платят за печалбата на една компания. Той ни помага да разберем дали компанията е добра инвестиция или не. И макар че звучи сложно, с няколко примера и малко математика, можем лесно да го разберем. Надявам се, че сега PE коефициента не ви плаши и вече знаете как да го използвате, за да правите умни финансови решения. Ето и малко интересна статистика за индекса S&P 500. Този индекс включва 500-те най-големи компании в САЩ, като PE коефициента на компаниите там често се използва за да се разбере как се движи целият пазар. Например, средният PE коефициент за компаниите в S&P 500 през последните десетилетия обикновено е около 15 до 20. Когато стойността е по-висока, това означава, че пазар е оптимистично настроен за бъдещето, а ако е по-ниска, може да има притеснения за растежа на компаниите. Това дава на инвеститорите добра представа за цялостното състояние на икономиката. Ако погледнем в момента на записването на това видео, PE коефициента осреднен за S&P 500 е 27,45, което означава, че пазара е силно оптимистично настроен. И сега други интересни факти за PE коефициента. Уорън Бъфет счита, че PE коефициент над 10 е изключително висок. Дори неговата собствена компания Berkshire Hathaway в момента се продава на PE коефициент от 14.5. Но в тези времена, в момента, ако погледнем предишните 10 години и може би следващите 10 години, тази метрика аз мога да заключа, че доста се изменила и в момента масово инвеститори влагат пари или купуват акции на компании с PE 20, 25, 30, 35 и нагоре. Казахме в урока, че високото PE означава, че ние плащаме за бъдещите печалби на компанията. Това не означава, че когато виждаме една компания с високо PE, трябва задължително да инвестираме в нея. Това означава, че се очаква тази компания да расте и вече пазара е приложил корекция на цената. Т.е. хората, масовите инвеститори са забелязали тази компания и са инвестирали в нея. Това беше примера с Tesla преди няколко години. В момента такъв пример е Nvidia. Аз бягам от тези компании като цяло. Старая се да подбирам такива компании, на които PE-то им е горе-долу колкото средният PE за S&P 500. Разбира се, имаме изключения. В момента PE-то на Apple е 34.7, на Microsoft е 36, на Church & Dwight ми е 31, почти 32. Which ми е единствената компания с PE под 15 и JBL, тя е около 10. Texas Roadhouse PE-то е 30, Mastercard PE-то е 37, на Visa PE-то е 30, на Salesforce PE-то е изключително високо 46. Както виждате, дори да съм закупувал тези компании на PE от 27-28, за последната 1-2 години тяхното PE се е покачило, което означава и, че цената съответно спрямо печалбата за акция, които имат компаниите, се е покачила. Така че имайте го предвид, когато инвестирате. Надявам се този урок да ви бъде полезен. Ако ви е харесал канала, абонирайте се и ударете лайк бутона. Страшно много ми помагате по този начин, а на вас не ви коства нищо. Благодаря ви, че ме слушахте до край. Довиждане и до нови срещи!